такс толкова го въвеждаш, нали, той е принцип на работа, такъв влиза и казва, но в мрежата. Казва, статива, пълно го връща се мрежата горе. След като го пренеш, той е и го почваш транзакцията. Тогава DAS издава кантарна мрежа. Тази кантарна мрежа има една синхронизация, пак с толкова синхронизира, както ти се там, съответно я зареждаш в изходната част на текста. А беше въвеждане, тук имаш и извеждане, списък изменението. И тук са. И тук вече пък даваш плюс и правиш, нали, аз в момента нищо не мога да направя, защото ако тръгна в момента да демонстрирам на тази програма някакъв документ и го запиша, автоматично той ще се качи. Е тук в вход пространството, ако сега някой митничар се не гледаш, мисли, че тук на лестницата на висока. Пак казвам. Сега ще ги дам на ръководствата, които първо трябва да се прочетат и е нормално първия камион обяснява да докарате 20 към един или два към, които не да са на някакъв свръхзор. И за мен трябва да го работим, не само да работим тук от 20 години като данъчен клад и да се тръгна на веда. Трябва да има някакъв... С учебна цел. Не бе, то може и с учебно-търговска, но в търговската част да бъде предвидено, че тази стока може да се забави 2 до 3 дена тук. Да. Това го обяснявам, защото ти физически вече сега може да се обадиш примерно на газ трета и да ти пуснат със едно 5000 литри да ги вкараш някъде. Тук поради опцията, че все пак и базата все още е азотирана, не е вкарана, поради ред причини, нали, не е нормално да докараш някакви свръхколичества и да очакваш, че тракнеш с пръсти и то ще плъне и ще излезе. Разбираш? Ясно, да. Това е хубаво да бъде ясно. Обяснявам го всеки път, защото пък всеки път се получава голям зор, чакали сме и някой поръча, примерно, имаме такъв случай. Нов склад, нищо не е тествано още и той се поръчал 20 вагона. Пример, което не е нормално. И после вика, сега тук ще си имаш, работиме денонощно. Което пак не е нормално. После вика, що ми е така сметката. Има си някакъв процес, който е нормален за въвеждане в експлоатация на един склад. Трябва да се кажеш малко малко. Така, една секунда.